Излезе ли лаките, ще ви свира фал, има ли фал старт, ще ви свира фал, ще се както седне. Да. Добре, оставете захват. Имате 30 секунди, ще оставите захват. Това рамо. Така, окей. Ready, go! Гоп! Това беше. 1-0. Сменяйте маса. Точно да е лесно изражението. Всяка искаш още един път да повторя. Няма ли почивка сега? Има почивка. За последните се поискате. Дай чай, аз съм псовник. Да. Защо заставаш като за тук пък играеш от Рома, да не Не знае. Друго беше тук. Друго ти просто. Дигаш ръката хубаво нагоре, издърпаш хубаво с гърба. Кълъкън. Събути са. Не искате таймер, така ли? Те са млади момчета. Добре. Трябва Сега да искам да се покажете фаланите и двамата през така. Сега, центъра, горе-долу, ние тук не трябва да бъде нещо бяло. нататък ми се Тук е добре, тук е добре. Рамото. Навъртяни са малко. Да. Навъртяни са. Китка малко според. Добре. Добре. Ready, go! Ето, тук ще ме би, брат. Стоп! Добре. Едно. Няма да спите на страха. Същата процедура. Дигаш нагоре по ръката и Момента. Искам минута. Искаш? Добре. Аз се завърна. Дига ръката нагоре, разтресай, това е. Пускаме. Аз фанах много взето. Що? Фана, да, наистина известна. Чакайте, искаш да... Исках да играя само на топ първо. Аз затова. Е, И сега ще ви първо. Давай, от тук. Тук ти е късмети. Чакай, не е много минута. Да, не е много. Седи, ще ви кажа какво да правите. Вие не трябва да мислите. Вие трябва да сте здрави. И това ще стане някога. Ти не действа пред Иска ли някой да му духам с хърлика нещо? Стойчо? Дай пак. Ти между другото спечели тази среща, но пак направи грешка, но после ще ги изкоментираме. Да, има и документация и всичко. Готови ли сте? Минута не е минута. Ами, ако искате документация, Мишо, като дадеш старта, дай само половин крачка назад, брат. Знам, че трябва да гледаш, но нали... Или да правим. Китката трябва да изправиш, но те изправят. Добре. Още малко. Така. Обаче сега искам да се извърти целия зъб. Така. Радо сега ти малко китка трябва да дадеш. Тук сте добре. Центъра малко нататък трябва да отиде. Добре. Ready, go! Чакай да завършва. 2 на 1. Бавно плете, че не се разбира. Камерата ни. Флаш 50 нещо. Това е 50, да. Аз подавах избрано. Чувай, добре. Чувай, имай си почувай. Няма почивка. Няма почувка, му ще бия. Почувствам. Сега падаш веднага. Той загрява, как пада, сега ще префани хубаво. Място е почилившето, разбираш, който дойде тук. Добре, китка е, че измъртяваме много. Целият запад трябва да се изправи. Сега центъра малко трябва да отиде към Рада. Да. Тук Навъртяли пак е завъртян. Радо е много навъртян. Да, изправете запад. Не разбира ръката малко, но нищо. А сам тук стоя. Много се навъртян. Браво. Но Радо е много Китка навъртян. малко. Китка Рада. Добре, стоя така. Ready, go! Искаш ли до 7? Може още един да изиграем. Защото ще Питаш мене? Да, 7 да. Питай противника си, аз... Значи, Него никой не го чуе за рекорд, му каже. аз си как чуй си. И си мисли на играта, а не просто дай да дърпа. Защото... Сега играеш Много много добре, добре. сега малко такова. Нищо и си. Колко е лики? Нищо е, само падаш. Само пара. Това не е голяма работа, нали? Това ти е първата ми дете, имаш още две. Не, няма такова право. Няма право. За сега. Просто на дъската. Не знаеш, какво ще е една отдолу написано. Минута мина. Минаха 40 секунди. 40 секунди. Може 20. Сте добре. Живейте си хубаво. Да сте добре. Ето всичко отцапа.
Сега ме фащаш, до тъй си напред ръката. Трябва да му направим още едно между. Тогава ще дойда на 95 вместо 80. Хубаво с гърба дърпа. Там се разберете с него. Кое? Аре, ето дай. Свърши време. Право според мен. Радо ще е направо на тука. Кой път не за атака? Бъдете захватни. Център трябва да бъде малко към изпет, така своето. Това не става да Искам да изправя за Аз постъпки да я Не, то не завъртява, просто е така си. Като се дал китка е правилно. не се силно. Ready, go! Ще катериш ли? Беше ясно. Стоп. Победа. Аз не уча. Ще играем ли всички? 7 или няма Само искаш още 2 да изиграем. Искам. Всички 7, то няма такова понятие. Може всички 6 рунда. Да. 4-1, демек по официални правила дори да искате може само още един. Принципно. Ведомо рецепция нещо, не знам какво стана. Нищо сега ще пише малко. И то и на топ роута биха. Да. Да. Знам, що стана. Сега вече издържа усетва. Сега спре, не се спре, мага, стига. Не след падането, сега вече ще се седи кой по-издържа. За две не издържа за да Той правиш тренировки за издържливост, принципно. Не там на плажа. Да. Да правиш, си имаш тренировка за издържливост. Размерете си местата на нас. Да забравяйте това да направим. Не се вързаха обаче. Не е имало разрив. Да. Не е имало разрив, то няма. Такива са правилата на състезанието, не можеш да си пускаш кишка и те да дадат. Ами той Ицо всичкия магнезий му е на ръката, как да направят разрив? Целият запад е и гео. Така изглежда от моята страна. Просто е така навътре. Да, готово е. Китка е. Ready? Фалстарт. Те са обратно. Едно предупреждение е това. Да. Не е това. Тук е център. Китка е. Ready, go! Само не мога да разбера как в момента имаше по-висока позиция, по-хубава и след старта стоиш, нищо не се случва, той с по-ниска китка просто натиска на страна. Или това не е. А Рунда, който го взе, му взе китката и продължи да, вместо да изкатериш още и да е така да го обърнеш, се плъзна ръката надолу и това не ще да пак да си вземеш собствената китка да го биеш напред. Това ли го беше? Това е още един рък сега. Още на 7 минути. Той казва всички 7 рунда. За сега е 5 на 1? Да. Може да обърнеш играта си. За къде да му обръщам? За 5 на 2? Човек сумата там. Искам да видя нещо там. нещо, някаква канадска борба от тебе. Стигни го към тебе. Стой така. Сестата е стигни. Леко запад трябва да се изпа. Така го дръжка запада. Ready, go! Чупиш масата. Тотално финиш.